Горе, паца! Дай, Степко! Айде го стакате, вой 20 секунди! Дай да... Хайде още малко. Те всички. Хайде! Хайде догоре! Хайде горе към буса, хайде! Хайде, Венце! Хайде още малко. Хайде нагоре към буса! Хайде, леко внимавай! Хайде нагоре към буса! Хайде! Не им се давай, хайде! Хайде сега нагоре, не им се давай, хайде! Хайде! След нямаш код. Айде, Тони. Леко! Айде, Тони. Хайде, Боби! Съм бягала Добре. Имам една единствена грешка, макар и така колко. Хайде, Боби! Айде, Боби! Хайде, Боби! Давай, Боби, давай! Хайде, Боби! Хайде, Боби, хайде! Айде, Боби, давай! Хайде, през колата! Хайде горе към буса! Оранжевия бус, хайде! Хайде сега! Хайде да видим сега, кой какво може? Аре, Бояне! Хайде! Аре, че другия Боби! Хайде! Стигай малки Боби! Оранжевия бус, гледай! Много бързо, даже да чакам, вижу казвам, тя се върна, как се правя, страшно бързо време. Леко! Оранжевия бус! Пази моста, да не се щупи. Снимаме, тичай, какво е това нещо? Инспекция, виж Давай! как си е фанал Те карта. се ориентират, спокойно, Те се ориентират, остави, ще се оправят. Хайде, Боби! Айде, Веско! Хайде, Аре, Бояне! Хайде, бе! Аре, че нали правим състезание? Леко! Нали правим състезание, трябва да качиш догоре. Хайде сега, оранжевия бус, хайде. Хайде, не спирай! Хайде!
Васко. Васко. Айде, Марти! Аре, Марти! право нагоре ще видиш един оранжев бус. Знам бе! Абе, знаеш ти. Айде. Оранжевия бус гледай. Его е. Аре, Пешо! Айде, Пепи! Внимай! Гаден моста. Оранжевия бус гледай. Аре, още малко! О, внимайте на моста. Айде от тук нагоре оранжевия бус. Давай право нагоре! Давай! Ай, будь Тачо! Давай, газ! Аре, Тачо! Аре, още малко. Дай! Аре, Тачо! Поп! Аре, Коко! Оранжевия бус гледай. Айде, оп! Аре, Гено! Внимай моста! Оранжевия бус гледай. Ай, пазете се, бе. Айде, Васе! Давай! Айде, оп! Давай! Иван. Айде, още малко. Знай, Боер. Малко са колатите, знаеш. Това... Ей, никой не се сети това. Как бе, наш кухар? Айде, браво! Още малко. Аре, Павка! Аре, ще спечелиш шоколад! Айде, Павка! Аре, за шоколада! Давай, тичи! Айде, още малко. Давай нагоре, оранжевия бус! Тичи, бързо! Мине ги всичките! Смачкай ги! Айде, оп! Снимаме! Бе, оранжевия бус гледай. Да. Знам бе, нали това ви казах и от тебе. Нищо не става така. Айде, снимаме сега, не става така! Газ нагоре. После ще сверяваме спринтове. Е, така като гледам. И какво? Ай, Иво, още малко. Ай, Айде, газ, още малко. газ. Кой?
4 минути. Добре. Оранжевия бус. Ма имам още 2 май. Гледай оранжевия бус. Какво? Оранжевия бус покрива гледай. Аре, бе, момче. И на бира да не ми ходиш. Айде, оп. Това стига не мога. Не се щупи при нас и сега може да се щупи обаче. Лин, големите. Айде, Тени! Айде, Тени! Финален спринт. Айде, Тени! Айде, Тени, айде! Шоколада! Лекс мозък, че се клати. Да ни паднеш в ръката. Горе! Айде! Оранжевия бус. Оранжевия бус. Хайде, дедо, 25 минути и 3 отгоре. Айде, Тени! Никакво пускане! Догоре! Ники спечели.